Коста, момчета, аз съм Mirror the Game, съм ви науча как се тегля BlueStacks и да се теглите в онлайн приложения. Тук съм пусна ноти блог, за да ви напиша нотлог. Пак. Чакай, че това майката просто. Чакай. Първо, като си стеглите BlueStacks, пиша паролата си и имейла, за да логинате, ако нямате някоя регистрация. Ето сега съм напиша, това е имейл. Сега тук се пренеса на нов ред. Хора, това са бъде парола. Ами Transformers. Като видяхте, не записвай. Да, това е моят клип. Сега, да, като къде бяхме сега, да, той стегли BlueStacks. Ето, BlueStacks. Ето, ще тук натискате. Вижте, хора. Ако искате да го изтеглите на компютър или на телевизор, това изглежда като лаптоп само, че, но това е също за комп. И тук натискате Download App Player. Apps намирате. И тук натиснете, като го инсталирате. Apps, Help натискате. Тук сега гледате какво съм тегъл. Help къде е, да ви покажа, хора. Help. Чакай си, хора, може би тук може ли Help. Ето, хора. Help. Натискам като това приложение. Тук са копии. Ръм сайта. Копиране. Това, хора, ще бъде от мене. Дано сте се научили как да се теглите BlueStacks. Това е от мене. Чао, чао!